Чинели нарежда стената пред себе си и съдийски сигнал от Георги Кабаков. Ивайло Чочев се засилва и стреля! 2-1 за ЦСКА 1948. Какво изпълнение само от страна на капитана на домакините, които успяват след две великолепни изпълнения на пряк свободен удар да стигнат до пълен обрат. Играта вече е подновена. Берое трябва да се хвърли в предни позиции, за да